пишещия лектор. Ама толкова малко хора на в web дизайн. Дизайнера на YouPorn. Кристалин Чавдаров, истински арт човек. Той ще разкаже всичко останало самичък. Да. Наистина малко ми е обидно толкова малко хора да имам. Сега аз ще закъснях, закъснях, това е ясно. Но всъщност да ви кажа две неща. Имаме и бебе в залата, за първи път и на бебе ще водя. Но да му стане по-добър от мен. Чува ли се отзаре? Аз говоря шумно, брат. Няма страшно. Не засиля. Ще чакаме, защото... Я. Не съм се успал, за да говоря на пет човека. О, не, колега, дето не искаш да ме слуша. А, добре. Как бе? В моята фирма никой няма. Отвънка стоят. Те всеки да пропишат, ама... Командироваш няма да ги може печатане. Добре, смятам, че е достатъчно за... Първо, наистина съжалявам, че закъснях за сутринта, но днес имам рожден ден. Днес ставаме 25 години. Ти си пет бе хора. Дей се подлъга под брадата. Аз му хайя по Европа. Първи път на 25 години. Казвам се Кристалин Чавдаров, собственик и управител съм на Kiwi Design, Onelio Германия, Homepage Сърбия. Общо взето един млад човек, много амбициозен, креативен бих могъл да кажа. Също така, въпреки че не ми се ще да ме представят като човек, който е създавал порно сайтове. Но общо взето креатив директора на YouPorn до 2001 година, когато ги изкупиха от Pornhub. Другото, колкото и... Има ли ползватели на YouPorn? А, какво ги ти глас? А на гейпорн? Общо, взето, не знам в офиса най-криво им беше да правят дизайна на гейпорн. Не знам защо. Има тук една колежка, служителка, Теди. Само тя основно се занимаваше с... Тя на мен ми харесват мъжете по принцип. Шегата на страна, също така тениската, която виждате, от 3 години правя и може би наистина най-голямото състезание по информационни технологии, информатика и визуални изкуства за учениците от 8 до 12 клас, където и Наков беше жури тази година. Голямо ли беше, брат? Голямо, 600 прасета имаше. Провежда се в Девин, казва се, аз мога тук и сега, също така правим и академия. Грижим се адски много за бъдещето, защото общо взето след 10 години, повярвайте ми, освен сервитьорки в тази държава, друго няма да има, за жалост. Наков ме покани да говоря за дизайн. Викам, на твоите хора, какво да им говоря за дизайн, бе? Дай им конзола да щракат там. Колко дизайнери има в тази зала? Или хора, които се интересуват от дизайн? Добре, ай, които се интересуват. Които са човек. Добре, добре, напредваме. Нас повика тема, първи стъп и веб дизайна, как се рисува веб-сайт, как се работи с фотошоп. Викам, Наков, ти определено не разбираш от дизайн. И не се занимаваш с това никога. И аз така си позволих да направя една корекция на заглавието и ще се казва моята лекция дизайн за недизайнери, което е по-актуално. Ето с нощи успях и да малко дизайн да вкарам допълнително в себе си, но това е заради рождения ден, малко прикалих. И съответно, защо обаче дизайна да е за недизайнери? Тъй като дефиницията за дизайн, принципно, много гадно, че тая колона. Накви, това е тази зала, бе, махни тази колона. Няма черта. Защото дизайн е нещо много специфично. Няма такова понятие дизайн за дизайнери. Наистина. И защо? Нека да поговорим и да видим за какво става въпрос. Какво е дизайн и що е той дизайнер? Един от моите кумири, да го наречем, е един дъртак, казва се Джордж Кокс, но пред му слагат едно сър, защото това е един от малкото живи хора, като ако се сещате дизайнера на iPhone. Кой е дизайнера на iPhone? Има ли iPhone по-плата?
Точно така. Това е един от другите живи хора, които им слагат пред титлата Сър в Лондонската академия за дизайн и промишленост и така нататък. Тоест един нещо като Сър Алекс Фергюсън. Но той казва какво е дизайн. Нещо, което той дефинира. Това, което е на... Е, не виждаш, нали? През колоната не виждаш. Става, да. Дизайн, който се вижда през колоната. Дизайн, който се вижда през колоната. Сега аз съм си позволил, въпреки че не съм сър все още, сър, аз съм си позволил в моя живот да дам някакво определение за дизайна, защото много хора, наистина, добре ти дизайн, с който се занимаваш, обикновено повечето хора, на които кажа аз се занимавам с дизайн, си мисля, че правя дрехи. Наистина може и дрехи да проектирам и да дизайнерствам, но всъщност дизайн лично за мен означава едно творческо разрешаване на някакъв проблем. Това може да бъде визуален, маркетингов, екзистенциален или основно в нашия свят, който ни заобикаля, това е битов проблем. Так, съгласни ли сте с това нещо? Дизайна разрешава ли битови проблеми? Философски? Добре, какви е философски проблеми? Първаме, аз съм лектор. Може бъде дали хедъра да отгореш отдолу? Философски. Дали да се обръснеш или да не се обръснеш? Но, ето примерно нещо, което ми заобикаля. Сега е толкова натоварен. С нощи, затова не можах да дойда сутринта, защото си обновявах презентацията. И сложих най-съвременния пример в дизайна. Това е, ето тук е Кончита Бурс. Това също е дизайн. Наистина. Но тъй като тук има основно програмисти и беше ми невероятно приятно да изкарам примера за PHP, логото на PHP, защо е слон. Много хора според мен не са си задавали въпроса защо е слон. Защото е бабно си. От едно време си евангелист на тези майкрософски неща. Ма те са бабни. Всъщност, примера, който ви давам за PHP-то, наистина слона не произлиза от това, няма никаква символика пряко с съществото слон. Нито помни повече според мен, не съм програмист, но колегите в офиса са ми казвали, че наистина не е чак толкова бързо. Но идва от трите букви. PHP. Пъто, ако малко се изкриви, като малко се изкриви и какво се получава в един момент, ако се слоят две сенки. Ето го имаме го като пример. Но всъщност... Мой динозавър да се получи като писан. Виж сега, зависи колко си извратен. Може много неща да се получат. Повярвам и не искаш да влезеш в моето съзнание. Но защо казвам, че дизайна е всичко това около нас? Дизайн е, ето, този прекрасен... После колегата да се обади да му направя ребрандинг, защото не е добре. Дизайн е тази зала, дизайн е вашата тениска. Всичко е дизайн. Абсолютно всичко е дизайн. Дори хамбургера в Subway също е определено дизайн и не е качество. BMW-то, което Наков ще кара, той сега кара Mercedes, само ще миниш другата религия. И общо взето, на мен ми се ще във времето да мислите за дизайна като емоция. Защото всичко това, което ви заобикаля около вас, всъщност не е формата, която вие виждате, а емоцията, която вие изпитвате. Добре, нещо ми се виждате разсеяни. Станете прави. Не, как ме слушате? Айде сега хванете този срещу вас за раменете. Съм участвал, участвал. Участваш някакъв един участвал. Да. Тоест
Що ми ги, що не се масажираш? А, добре. Е, да имаш опит. Сега повечето дизайнери, повечето хора, да? Защото, да. Повечето хора си мислят, че дизайнерите какво правят? Са някакви пичове, дето по събития, имат вратовръзки, готини, много вървежни. И затова все още някои от вас, ако не си се приориентирали, скоро почвам курсове при Наков. Мислете здраво, за да станете готини. Мислят си така, но всъщност как изглеждат повечето дизайнери? Е, така изглежда. Аз съм се запътил на това. Ама не се смейте, не се смейте, защото и в някои други професии изглеждат по този начин. Сега, моята тема е да говоря за веб дизайн и така нататък. Но преди това трябва да има ясна дефиниция между изкуство, дизайн и цялото това нещо. Защото много хора бъркат изкуството и дизайна. И всъщност каква е разликата между дизайна и изкуството? Да видим какво е изкуство. Изкуство е... Какво е това? Това е изкуство ли? Да. А защо не е дизайн? Не решава проблем. Да. Госпожата, която се обади, адски права. Това продава много повече от моя дизайн, да знаеш. За жалост. Това след малко ще го кажем точно защо е така. Тя е невероятно права. А това какво е? Аз съм привържен към Салвадор Дали, но с нощите не можахме да стигнем до него. Мисълта ми е, че цялото това нещо в някакъв момент има естетика. Каква е думата естетика? Тя за всеки е различно нещо. Но това нещо има красота, да го наречем. Естетика може да я сравним в определен момент с красота. За всеки е различно. Не е нужно за всеки да е еднакво. Но няма абсолютно никаква функционалност. Това може да се го туриш от двора и да му се радваш. А дизайна, сега тук с нощите много спорихме какво точно да сложа. Това е нещо, което ме кефи. Това е дизайн. Защо? Тук госпожата пак може да отговори. Защото освен, че има естетиката, която е нужна и в изкуството, и в дизайна, има и функционалност. Тоест, дизайна, по-мащабно да го наречем, е естетика плюс функционалност. Сега като програмисти като за вас, така го приемете. Но като станете дизайнери на моя курс, ще видите, че ще има и други неща. Но дизайна има и съвсем различни аспекти на реализация. Не е нужно да е този телефон, вижте между другото колко ми е хубав. Това също е дизайнерско. Характер, след малко ще говорим за характер на дизайна, това има характер. Индивидуалност. Характер е индивидуалност, колега. Моля, съм от ни. Особено, защото си от моята фирма. Дизайнът също така решава битовите проблеми, както говорихме в самото начало. Ето това е един битов проблем. Подредил се книжките, лампичката, хубавата дантелка. Това е дизайн също. Елементарно е, това е вкъщи. Но това е решава. Сега, ако обобщим, че всъщност изкуството е естетиката, а дизайна е функцията, винаги имаме компромис. Някой сеща ли се в кой случай? Това ми е любимия въпрос. Някой сеща ли се в кой случай имаме компромис? На всички. Високите обувки на жени. Доста сте близко до истината. Свързано е с жени. Ето това е компромиса. Наков, кажи, че има повече жени да сложи мъж на другия път. Манети, мръвни лявата част, която е скрита. Та и да се покажем, да. Та, не в порното, но като цяло има и компромиси в дизайна. Значи дизайна е нещо като учих математика, учителката ви да ми кажеш, бе, тая теорема там, тая има изключение, това има изключение. Викам, бе, госпожо, дайте нещо по... сериозно. Аз съм занимавам се с рисуване. Лечи си. Така, връщам се на цялото нещо, което основно искам да ви кажа. И
то се състои в това, че дори един произведен и реализиран аспект на дизайна може много бързо да стане със собствен характер. Това, за което си говорихме. И моя пример отскоро е, пак показвам, моя iPhone отзад е вече с мой дизайн. Има характер. Много е малка и тънка границата между кича и... но също така и това има компромис. А такова сте учат, къде може да се стане? Ако ми поръчате, мога да ви произведа. Така, да спрем да говорим за Ала Бала и да минем към Уеба. Да го... Всъщност, знаете ли, във времето, аз сега пак ще го, разбира се, разкажа, дали има почва у нас и така нататък, но уеб дизайна е нещо различно. И много дизайнери във времето се опитаха да правят уеб дизайн. Сега няма как да си дизайнер на столове и да почнем да правиш от три сайтове и да... Не става. Малко са добрите като мен, по принцип. Сега ще разкажа защо и така и така. Но общо взето уеб дизайн е нещо много, много комплексно. Това не е процес за един човек. Няма човек и такъв около вас, ако има, или вие си мислите, че сте такъв, да може да направите дизайна, да го слайснете, да го програмирате, да го качите, да го администрирате, да обновявате сайта и така нататък. Поздравление, много сте добър, но не сте професионалист. Защото уеб дизайна е една невероятно колективна работа. И на мен ми харесва духа на Наков, защото той, освен че ви учи да програмирате, в повечето случаи, той ви учи да работите и колективно. Само в тоалетната може да ходите сами, по принцип. Но и това е изключение. Съответно, искам да мислите за процеса на уеб дизайна основно. Защото ако се върнем на предните ми слайдове, може да направиш една скулптура сам. Не е нужно да имаш много хора. Може да нарисуваш една картина сам. Но един сайт не може да направиш сам. Можеш, ако си аматьор. И за това имаме продажби, системна архитектура, дизайн, рязане, програмиране, крайни резултати, инсталирането, менеджмента и така нататък. Цялото създаване и процеса на уеб дизайна е много сложен. И той въобще не е толкова лесен, колкото се представя. И трябва като професионалисти, защото аз смятам, че тук или има професионалисти, или ще има професионалисти, трябва да мислите точно по този начин и да не подценявате нито един от тези хора. Защото когато изключите някой от тези, тогава вече става сложно. Сега не е нужно във всяка фирма да има QA или системен администратор, но това са изключения. В България все пак работим по различен начин. И не напразно казваме, че веб дизайнер трябва да мисли мащабно. Защо трябва да мисли мащабно? Защото аз казах, веб дизайнът е един невероятно мащабен, комплексен, сложен процес, който има етапи. Съответно, за пълноценното използване на уеб медията, защото уеб е медия, основно. И това, което малко по-рано казах е, че огромна част от дизайнерите, които примерно са правили дрехи или са правили наистина и графичен дизайн дори, смятат, че могат да правят и уеб дизайн. Повярвайте ми, не всеки може. Защото всеки бърка браузъра с A4 лист, примерно. Ще си призная, нали, когато аз съм почнал да рисувам и да правя дизайн като цяло, аз съм правил дизайн на адски много неща, в смисъл дори извън уеб. И в един момент, като се сблъскаш със света на уеб дизайна, той е невероятно различен. И казвам различен, много дебело подчертано, защото той е различен за това устройство, различен е за това устройство, за онова, за онова, за онова. И това нещо ме побърква. Такава олигофрения, повярвайте ми, няма. Защото когато правиш една брошура или един вестник, ти имаш ясно начертание и в печатницата ти казват, ето, те баджове харесват ли ви? Да, готини са. Наков, признай си. Готини са, бе, ама ли си ги рисувал ти? Да, ама го е рисувал човек, който ми е в офиса и съм го обучавал и сега пак го обучавам. Снощи. Той ли ти нарисува ръцете? Но връщам се за медията, за уеба като цяло и за другия дизайн. Наистина можем в съвремето, аз лично съвсем смело мога да го кажа, имаме уеб дизайн и другия дизайн.
изключвам интериорна и така, да, това са по-специфични неща, които никога няма се сблъскате. Колега, интересно ли ти? Да, добре. Да, съответно, печатницата ти казват, ето това е А6 формат, пускаш по 3 мм надувка и това е. И вие го виждате по същия начин, по който аз съм го нарисувал, и всеки го вижда по същия начин, който и другия вижда. Обаче в шибания веб нещата не стоят така. Да, веб дизайнерите са много сложни копелета и между другото трябва да им се признае, че са много талантливи, особено добрите. Защото наистина съвременният веб дизайн е много сложен и много комплексен. Къде съм добър? Аз смятам, че в процеса на веб дизайна има основно 6 принципа, които аз преподавам на моите хора в офиса и държа особено много на 6-та точка, защото повечето хора въобще те просто бананарката е тъй. Да се рисувам. Сега, дизайна не е това. Особено веб дизайна. Веб дизайна на първо място за мен трябва да има логика, защото това е усещане. Това е интерактивност в дизайна, така наречена. Така ме учиха в Германия, не, това е интерактивност. Но също така трябва да имаме първите 5 принципа, които биха могли да бъдат... Прекъсвате ме, колеги! Които биха могли да бъдат общо взето валидни и за друг тип дизайн. Това е да имаме характер на графиката. Какво означава характер? Бързо. Да има характер. Това означава. Примерно. Консистентност, между другото, втория детайл. А може ли да уточните характер, защото ми се използва като дефиниция от самото начало, точно тази форма? Това се отворя на първо място, дайте малко и за това е. Каквото и да ви кажа е вярно. Вижте, дизайна като цяло като понятие е нещо, което може да се изпада в голяма абстрактност. Мога да ви кажа много неща сега. И това далеч няма да го разберете, защото това не е синтаксис на език за програмиране. Какъв съм професор? Какъв? Учен. Учен. Социален учен, да. Социален учен. И... Слава Богу, не сте ядрен физик. Характера означава да има... Добре, да използваме думата идентичност. Тоест, нещо, което може да го има хиляди пъти, но точно вашето нещо да се каже, вау! Ако отворите YouPorn... Не сега! Че ще имам много... Че трябва да се пазя да не... Продължавам динамично. Става въпрос, примерно, защо фона, примерно, на YouPorn. Много дълго време спорихме за това нещо. Между другото, един месец с собствениците, тогава бяха холандци, спорихме защо фона да е черен. Един месец ми отне да ги убедят. Повярвайте, обаче не съм мастурбирал през това време. Но ако отворите това нещо, ще видите характера на графиката. Склонен съм, който има по-задълбочени нужди да му обясня, не за YouPorn, а за характера, извън лекцията. Консистентността също е много важно, защото много хора не възприемат полетата. Няма е тази синергия между елементите. Това е също много важно нещо. Ползваемост в функцията, аз така я наричам, защото много функционалности се създават, вие програмистите да го наречем, или които сте, може да напишете невероятни неща, но то ако не се използва. Или ако дизайнерът не го е направил да бъде, така наричам сега съвременното user experience, да го е направил да е стъпка, да му е лесно да се възприема веднага, ме е хубаво, че сте го написали, браво! Не омаловажавам труда на програмистите, но ако ги няма добрите дизайнери, то вашия труд няма да бъде оценен. И обратното, когато ние шибаните дизайнери нарисуваме нещо откачено и вие кажете, копеле, това нещо няма как да стане, трябва да седнем и да говорим. Двете страни трябва да разбират и от другите неща по-малко. Съвременният веб дизайнер е точно този хамелеон. Той трябва да се съобразява тези 6-те там неща, които ви 6 седат. Трябва да разбирате малко от маркетинг, трябва да разбирате малко програмиране, малко HTML, за да може да сте наясно, дизайнера имам предвид, какво може да стане и какво не може да стане. Защото, повярвайте ми, могат се нарисуват невероятни неща. Ама това, тогава е плакат и тогава е изкуство. Между другото, в моя сайт можете да го отворите някакъв ден. Лесно се намираме.
имам една мисъл. Art is like masturbation, design is like sex. Съгласни ли сте с тази метафора? Maybe. Симпатия в общуването, колко си логика? Ето няколко тук неща за характер на графиката. Продължим с господина. Тези сайтове общо взето имат невероятен характер и не са идентични. Тоест не идентични, но не са уникални сами по себе си. Това е един пример, който може да видите за характера. В характера може да включите невероятни неща, които веднага да ви изкарат много-много отгоре. Ето, примерно, този сайт дясно и този посредата на... общо взето всичките. Това не са сами по себе си сайтове, които да са уникални, но имат невероятен характер. Винаги ще ги запомните. Това е един пример приблизително за характер на графиката. Това е нещо важно, което ще ми отнеме много време да го разберете. Самия аз не винаги го разбирам, но съм твърде опитен, за да мога да твърдя, че го правя добре. Но общо взето много дизайнери не си дават сметка каква е разликата между тези 6 бутона. Определено сега, когато ви насоча, има разлика, но по принцип няма разлика. И в същото време, за да можем, тук искам да направя нещо много набързо, то не е свързано с консистентността, свързано е с вниманието. Както съм разрешили, сега искам още едно упражнение много бързо да направим. Може ли? Не. Съгласни ли сте? Да. Интересно ли ви? Да. Зависи от упражнението. Да, ти казах, че съм добър. Скромен. Имах така, те подариха ми между тик скромен и на Божен. Повярвайте ми, трите не са... Ама, колега, нямаме интернет. Wi-Fi е изключен. Интернет е за слаб. Ето е парола на... Ето е кода на това. И аз имам още един код, само да пробваме да се фана... Това може да не стане тук. Там от мене... Ако искате да дам... Не, няма да се бавим, защото ще отнеме много време. Аз се вързвам много бързо. Добре, дайте да ви. Това реши кода какъв е. Ето да вземе бисквитка. Да, взимаме. Кода какъв е? 00. Ама как се вързвам на това нещо? Значи, като цяло това ще ти спиша в wireless мрежите. Това си сложните неща. Как работа? Не е сложно долу ниско в системата. Да, намери нещо. Viacom 3G Wi-Fi. Добре, сега ще се появи. Искам да ви го да направим този тест. Защото той дава голяма част от... Добре. Да, го видяхте ли го? Сега да диктувам ли кода? Да. 00. 83. 44. 96. Никой друг да не се вързва. Защото ще ми е падне. До 10 юзера може и не е препоръчително. Почва да бави проблем. Сега се вързвам. Искам да направим този тест, защото много малко хора всъщност осъзнават силата на дизайна и... Всъщност, той дизайн много, нали, говорихме непрекъснато, че е комплексност. И това е вярно. И истината е, че дизайн е манипулация. В огромната си част. И затова искам да направим този тест много набързо, за да разберем нещо за самите вас. Ако някой някога е правил този тест, много ви моля да не просто да не се обажда. Така, много е просто условието. Сега ще видите на екрана. Ще видите на екрана два отбора. Един е черен, другия е бял. Двата отбора имат две различни топки. От вас искам да преброите пасовете, т.е. подаванията, само на белия отбор. Разбрахте ли условието? Да, да. Ако някой не го е разбрал, да не вдига ръка. Да. Пускам. Така. 13. Добре. Сигурни ли сте? Да. Колко от вас мислят, че са 13? Как да дигнете? Не се смесва. Колко от вас мислят, че са под 13? Колко от вас мислят, че са над 13? Добре.
Колко от вас са виждали рекламата на Първа инвестиционна банка, на която има 6,5% лихва? Всички използвате лихви. Добре, има една реклама, която също така и ние сме участвали в реализирането й. Колко от вас им е направило впечатление как се изписва 6,5? 6,5 беше? Не, 6,1. Така, колко от вас смятат, че повечето хора се подлъгват, че е 6,2%? Сега не ви прави особено впечатление, но това е нещо така. Добре, връщам се на това нещо. Колко от вас видяха, че мина мечка по средата? Аз стигам. То като Майкъл Джексън. Колко видяха мечката? Ама ние сме гледали. Добре, не съм видим. Добре, пускам го пак за тези, които не... Да, между другото, удобно е да отидете в Първа инвестиционна банка да си вземете. От тези, които не видяха мечката, сте идеални клиенти. Ето сега искам да се концентрирам. 15. Но това не е най-важно. Е, сега видях. Ето сега влиза с малко, ето я. Това е моята работа. Това е работата на дизайнерите. Да манипулират съзнанието на хората. Не винаги с добри цели. Примерно Star Wars. Продължавам съвсем набързо, защото наистина Наки че ме гледа много притеснително. Това е за функцията, говорихме. Това е един от любимите ми сайтове, той сега изглежда малко по-различно. Но общо взето ползваемостта, особено вие трябва да я разбирате много, програмистите. И трябва вие да учите нас, дизайнерите, за ползваемост. Защото не всеки дизайнер в съвременето. Обикновено обратното, в съвременния свят дизайнера учи програмиста за ползваемост и програмиста съответно казва дали може или не може и как точно да се реализира. Но в България, за жалост, хората, които разбират от ползваемост, са много малко. Усещането и интуицията, преживяването. Един от тези хора, които аз познавам и съм имал честта да работя, Александър Варов се казва, един от най-добрите, един от създателите на DIRBG и на много други проекти, на Инвестор, доста. Т.е. има специалисти, които се занимават единствено само с ползваемостта. И това е много сложен процес. И не всеки го разбира. Симпатията в общуването, тук давам един скриншот на Facebook, обаче не е така както изглежда сега, защото той въобще няма никаква симпатия вече. Стария дизайн имаше някаква логика, някаква интуитивност и желание. И... Това е от моята фирма. Значи няма друг кой да не изложи малко. Моля да го изключим. Пробвам се. Логиката да стана дебел. Моля да се излезе от зала. Разлиш ли? Добре, излезе от зала и си добре отвънка, Мартине. И общо взето, нали, цялата ширина, дали има някаква логика, дали има последователност, дали има анатомия в това нещо. И общо взето, много хора си мислят, че дизайна е някаква извретена мастурбация на дизайнерите. Не винаги се разбира. И това е лошо за дизайнера. Това не е похвално, че някой казва, бе, как се работи с това нещо? Стоиш и гледаш. Общо взето, затова в живота ни всичко е много-много просто проектирано. Дори една чаша. Ако ти се чудиш откъде се отпива, къде се фаща, и... Да, тая е да, в това. Да. Но общо взето в веб дизайна има нещо... Това как се нарича? Точно така. И защо се използва? Погледа шари. Зрението как шари. Да. Как минава погледа на човека? Това са изследвания невероятно много дълго време. Общо взето има логика във всеки един сайт или... Не, логика ми. Изследванията показват, че по един и същи начин вървят посоката на зрението на хората. Но това е различно при християните, различно при мюсюлманите, различно при евреите дори. Общо взето съм така и горд мога да кажа, защото съм правил няколко арабски сайта извън порно. И между другото това беше невероятен сблъсък за мен. Защото арабите четат от дясно наляво,
Определени цветове въобще не са характерни за тях. Въобще. Правим някакъв дизайн, пращаме ги, отреща се получава едно тихо мълчание две седмици. Аз към, съм добър дизайнер, те ще мълчат. Еми, как да използваш определени цветове? Те са от Обединените арабски емирства, там определени цветове не ги възприемат по начина, по който ние ги възприемат. Но в уеб дизайна и основно в голямата част от населението, погледа ни винаги върви от къде? От ляво надясно, после? Горе надолу и после? Горе, ляво, долу, дясно, не. Дай, че много... Обобщено казвам. А, да обобщим, добре. И... Ето тук няколко примера така много набързо. За тези 6 правила, които говорихме. Общо взето, мое усещане е, че не трябва да давате прекалено богат избор на потребителя, който използва вашия дизайн. Защото това обърква. И затова много просто трябва. Също така формите, примерно, защото това в уеба е нещо нестандартно, това го няма в другия дизайн. Няма графичен дизайн с форми. Затова формите трябва да са невероятно прости, интуитивни. Има нещо, което се нарича златно сечение, фибоначи, бла-бла, има разни зависимости, които сега не е мястото и времето да изпадаме. Но общо взето, ако някой се интересува задълбочено от дизайн, да обърне внимание на фибоначи и златното сечение. Защото това е много близко до природата, всички ние сме създадени така и дизайна, който работи по тези правила, се възприема интуитивно по-лесно. Трябва да го казвате лесно и бързо. Ето, $6 на месец. Просто и ясно. Не да криете информацията. Съвременните дизайнери имат за задача да показват нещата веднага. Защото съвременният човек няма време да си губи времето. Няма време да си губи времето. И тук имаме още един пример. Тук имаме нещо, което сега споменах и има някаква пропорция в дизайна. Това е малко old school да го наричам, защото сега има нещо, което се нарича много модерно, е responsive дизайн. Всеки иска responsive GGBG. Затова казвам, че веб-дизайна е много по-сложен, отколкото смятаме. Има неща, които се казват като гридове. Това, между другото, прави разликата между стандартния дизайн, какво означава на другия дизайн, т.е. тая папка, този бач и така нататък. И тук няма грид. Грида е в главата ти. Но в проект дизайна, когато използваш грид, правиш невероятно голяма услуга на колегите, слайсъри, програмисти и така нататък. Защото се реже бързо. И освен това, пропорцията много съвпада с мисленето на човека. Сега не може да ми сложиш, примерно, хедър такъв и отдолу контента да ти е такъв. Казвам просто така на посоки. Нямам достатъчно добри веднага примери да ви изкарам. Но ето нещо, което е с гридовете. Так, какъв грид е? Някой знае ли? Шарен. Това е отговор на жена, искам кола. Затова сме дизайнерите измислили следва това. Или на вестника. Не на вестник. 12 колони. Да, 960 пиксела и различните колони по различен начин. Вижте каква плътност има в дизайна и съобразителност. Примерно тук може да са ви, на тези оранжевите горе първо пат, може да са ви две новини. Така просто експериментираме, отстрани да ви е колона, тук да са ви някакви рекламки, така нататък. И всичко има определена пропорция. Живота на човек има пропорция. Има начало, има и смърт. Нека да бъдем като шишо в шишо. Има смърт. И смъртта се състои в това, че има определена пропорция на равни интервали. Ако вярваме в ин-ян, защо ин-ян символът е пропорционален? Така, тук някакви книжки съвсем набързо. Така, дори най-простия дизайн, защото много често дизайнерите не се вдъхновяват толкова лесно, колкото програмистите, за жалост. Използват проститутки, наркотици, биене, все сложни и скъпи неща. Но колеги, примерно, дори в офиса, като гледам, някакъв прост сайт трябва да направим, прост сайт, някакъв корпоративен, за нас е прост. И те, копеле, това е скучно, защото е едно и също. И викам, добре, ето, значи трябва да изгоним. Що ми е едно и също? Ай, направи го. Аз съм правил, примерно, 10 сайта, да го наречем, на невероятно големи фирми, които ако ги отворите, като фирми са едни и същи. Но сайтовете, като ги отвориш, викаш,
Това е космическа ракета, това е Москвич, това е... Това е! И всеки прост сайт може да се превърне в невероятно усещане, преживяване и когато вие вкарате емоцията в този дизайн, тогава... Добре, 5 минути. Добре, така... Така, шрифтовете са много важни. Повечето табели, целия свят почти. И тук, примерно, дори отзаде този билборд, не какво да го наречем, дори... Тук не съм много сигурен в момента, защото не съм концентриран. Но използват един шрифт, който се нарича... Точно така! Най-гадният шрифт на света. Херметика се нарича. Във всички документи, във всички табели използват този шибан шрифт, който е невероятно скучен и невероятно наложен. Затова трябва да обръщате невероятно внимание на шрифтовете. Те се делят на два типа. Един от любимите ми е триплочет. Защо е триплочет? Той има определени пропорции. Между другото, два различни шрифта са еднаква височина, еднакъв размер, не изглеждат по един и същи начин. И във времето, между другото, шрифтовете взеха да ги използват също за манипулация, което много ме кефи, защото могат да на различни преживявания да не карат да чувстват. Знам, че малко така говоря много набързо, но колегата каза 5 минути. Ето тук, примерно, тази графика е много-много полезна, бих ви я дал. Точно каква е разликата в различните състояния на шрифта, защото ние имаме и различни състояния. Слушаме, щом се позяваш не добре. Не беше се качим презентацията, няма проблем. И какво имаме? Ето тук с пример с шрифтовете, как един шрифт или няколко шрифта могат да влияят по различен начин. На мен се щеше, ако имаме време един варфрейм да нарисуваме, но накича забрани. Ама на чарения деца вика, но цвета също така е невероятно важен. Също и разбира. Това ще е най-интересно, да, да видим как тестовете. За варфрейма, да. А на мен се щеше наистина да нарисувам един варфрейм, защото между другото не говорихме за варфрейм, но това е процеса на създаване на един уебсайт. Общо взето Project Manager, когато отиде, или дори и вие да отидете при клиента, клиента наистина, той наистина не знае какво иска. И трябва да почнете много-много на дребно и на просто. Между другото и на колегите в офиса понякога им е смешно да правят варфреймове, но при мен е задължително. Варфрейм е скица. И тази скица е просто едно квадратче, тук ще има меню, тук ще има това. И това е основата. Защо архитектите правят чертеж на къща? Еми, цвета, различни комбинации, усещане на цвят, психология на цвета. Бялото знаете ли какво символизира? Бялото си. Освен кокаина и другите неща се казва. Нали, те казват бялата смърт е захар, брашно и сол. И сол и други неща. По-дълбоката ми мисля, че малко хора се дават разбирането или психологията, че също така, примерно, защо ангелите са бели, защо когато християните ги кръщават, да нега са като ги поредят. Действеност, точно така. Не, конкретно. Добре, давате ли си сметка? Ето един друг въпрос, който снощите много спорихме също. Защо в различните религии, и мюсюлманите, и християните, булката е винаги бяла рока? Доста дълго време може да спорим, ако имате една бутилка, 673 съм. Така. И всъщност с това ми наистина ми приключва лекцията. Общо взето знам, че може за някои от вас, които се занимават с дизайн лекцията, да се струва просто повърхностно. Аз съм съгласен, така е. Но идеята ми е под някаква форма първо да ви накарам да помислите за нас дизайнерите. Ако някой от вас се интересува дълбоко от дизайн, може и ще имаме лекции в академията и така университета. Дизайна е точно на 50% на това, което вие правите. И между другото, за жалост, не искам да пренебрегвам вашата професия, програмист или инженер и така нататък, но по-важната е нашите 50%. Защото ние продаваме. Като архитектор. Разбира се, но строителя пък е строи. Един дизайнер не може тук да слага. Да. Така че ние трябва да сме в една синергия. Каквото ние рисуваме, вие да ни коригирате, ако това не е правилно, ако не може да се реализира. И също така, вие трябва да се съобразявате с нашите нужди,
този слайдер трябва да е точно по този начин. Значи, отнемало ми е 7 дни да обясня, искам точно като се штракне това да се случва. Защо? Еми защото е изпитано, защото знам какво правя. Защото така трябва да е. Защото е дизайн, защото е професионализъм, защото усещане за преживяване и така нататък. И разнообразието. Значи никой не обича да е боб и да спи с един и същи човек дълго време. Така че дизайна за професионалистите, защото в един момент изпадате в шаблон. Много дизайнери, мои колеги и в България, извън България основно, защото България много не ги следя, защото просто България навуте да му е зле. Така за жалост е в България. Определени дизайнери можеш да ги познаеш дори по шрифта. Наистина. Може да ги познаеш по композицията, може да ги познаеш по много неща, по градиента дори, консистентността на градиента един и същи. Просто дизайнерът в един момент с скуката в работата изпадат в шаблон. А дизайна не трябва да е шаблон, той трябва да е емоция, индивидуалност, характер, говорихме много. Добре, project manager-ите е точно така, ти точно направиш, че чувстваш нещо. Значи... изкарваш го на стриптиз клуб и почвате да преговаряте. Много неща има. В смисъл това са разговори. Обикновено на първата среща, освен project manager, е хубаво да отидат един дизайнер и един програмист. Аз при мен така се прави. За да може, когато се говорят нещата, да е наясно за всички. И когато има някаква контра, да може още тогава да се разреши. С това приключва моята лекция, може да ме ръкопляскате. Също така имам рожден ден и за това може да ръкопляскате. Колко хора са доволни от моята лекция? Недоволните могат да дойдат в 680. Да ги убеда. Ако имате въпроси, имаме ли време? Не. Добре, ако няма въпроси, благодаря ви за вниманието. А тениски такива не може? А, имам тениски! Мога да ви дам такава тениска, наистина. Добре, който иска, отиди до колата, донесеш тениските, да ги разведем. Това е една инициатива, наистина аз мога тук и сега, за ученици, така че ако ви е интересно, и сега ще правим нещо друго и за малко по-големи ученици. Може ли за мен една тениска също? Да, сега ще... Добре, имаме. Да, има пауза, ще чакаме. Ne vidim da je to tako.